2023 година. До края на годината България може да влезе в Шенген и по суша. Прогнозата направи транспортният министър Георги Гвоздейков след първото заседание за тази година на Министерския съвет. Това се случи вчера. След като миналата година приключи с темата Шенген, по всичко личи, че присъединяването на България ще бъде сред основните цели за кабинета и през 2024. С приемането на България с въздушните и морски граници, страната ни вече ще има по-силен глас при взимането на решения, коментира транспортният министър. А в ефира на Твоя ден вчера евродепутати пък коментираха, че приемането ни дори частично е стъпка напред, но не е достатъчно. Да видим обобщението по темата и очаквам тук в студиото бившият вътрешен министър Иван Демерджиев. Следващите месеци ще бъдат ключови за страната ни по отношение на Шенген, а най-важната стъпка според управляващите вече е направена. Нека ясно да кажем, че вече България е на масата с останалите държави членки на Шенген. В вземането на решения ние сме вече с пълноправен глас, а не само наблюдатели, което е знак да смятаме, че вървим към голямата цел. Целта да изпълним всички 5 условия, заложени в анекса към решението на Съвета на Европейския съюз. При доброто тяхно изпълнение може отново да очакваме да се обсъди въпросът за пълното ни влизане в Шенген. Аз съм оптимист, че до края на годината, заедно с другата голяма цел, приемането в еврозоната, България ще бъде част от шенгенското пространство и по суша. Положителният знак, че страната ни върви по правилният път, е вдигнатото вето на Австрия и Нидерландия, смята още Гвоздейков. И според българските евродепутати, направената стъпка е добра, но не достатъчна. Стъпка напред, безспорно, защото вървим към консолидация на шенгенското пространство. Недостатъчна стъпка обаче с оглед на очакванията на българските граждани, защото ние чакаме доста дълго вече за това. Първият положителен е, че не ни отделиха от Румъния. Това ще да бъде тежък удар върху имиджа на страната ни и авторитета. Отстъплението идва от това, че самите заявки за управляващите бяха да решим въпроса до края на календарната година. Не успяхме, нещо повече. Министър-председателя, който каза, че 2024 година ще имаме дата. Да бъдем разделени от Румъния би било геополитическа катастрофа. Защото тегле наведнъж шенгенската граница по Дунав, там щеше да остане. И този риск изглежда окончателно преодолян. Това е най-големият риск за България. От тази гледна точка само това да е, аз бих казал, че успехът е много сериозен. Не бих правил особени уговори. Проблем можело да бъде, че страната ни няма пътна карта за присъединяването си с сухопътните граници, но подчертаха, България няма да приеме хиляди бежанци. За новините на Нова, Мия Димитрова. И така, Иван Демерджиев, бивш министър на вътрешните работи, е тук при мен. Здравейте, господин Демерджиев. Здравейте. Здрава година да имате вие, вашето семейство. Пожелавам на всички да е здрава и успешна годината. Дай Боже да е така. Успех ли е това, което ни се случи в края на 23-та година? Въздух, вода, влизаме в Шенген, но не пълноправно. За съжаление, аз не мога да го определя като успех. Ако трябва да го определя с по една дума, бих използвал думите неуспех и капан. Защо неуспех? Самото правителство си постави цел напълно реалистична до края на 2023 година България да бъде приета в Шенген. Тази цел беше реалистична, защото следствие на направеното, особено от последните два служебни кабинета, трябваха няколко стъпки, за да бъде завършен процесът и той трябваше да бъде завършен през октомври, когато имаше ясно определена дата, дадена ни от европейските партньори. При това в разговор с президента Радев, те поеха ясен ангажимент, че ако България продължава действията си с този интензитет и с тази посока, която бяхме задали най-вече по линия на опазване на външните граници, в средата на октомври ние трябва да бъдем приети като пълноправни членове. А нима не се случи всичко това? И всъщност проблема не е ли в вътрешнополитическите разправи на други две държави, които ни налагат ветото? Не бих казал. Контекстът беше същия по времето на водене на разговорите. И понеже чух вече коментари от един политик, специалист по външна политика, че всъщност имало застой по време на служебните кабинети, аз ще припомня, че застой имаше 12 години назад, когато управляваше същия този човек. И ние не само, че не бяхме приети в Шенген тези 12 години, а се поставиха редица допълнителни условия извън тези, които са в контекста на приемането ни в членството ни, пълноправно членство в шенгенското пространство. Да припомня само какво направиха служебните правителства, понеже очевидно някой се опитва да убеди така аудиторията в България, че това е причината, действията на служебните кабинети да нямаме пълноправно членство. Точно обратна е ситуацията. Холандия беше поставила изискването да отпадне CVM механизма. Това е механизма за сътрудничество и проверка, който отпадна края на месец юни.
И там много ясно в мотивите за отпадането му беше посочена работата на служебните кабинети. След като това условие се сбъдна, съвсем основателно, съвсем резонно Нидерландия вдигна ветото си. С Австрия пък имахме двустранен план, той беше много ясен. В хода на този план се създаде пилотен проект, който и сега функционира. Създаде се обаче и още нещо. Това беше изцяло българска инициатива. Една екшен работна група по линия на борба с нелегалната миграция и най-вече с международните престъпни групи, които се занимават с нелегална миграция. За съжаление, по мое време тази идея се възприе. Възприе се от европейските партньори. Нещо повече, тя се превърна като символ на усилията на България да бъде лидер в борбата с нелегалната миграция. Създаде се такова звено в МВР, което обединяваше всички служби в България. Към него трябваше да се присъедини представител на Европол и да се канят представители на всички партньорски държави. И сега, да. Работата на тази група обаче, само да обясня защо има маса претенции в това отношение, работата на тази група не продължи. Тя не се разви, а всъщност това беше най-големият актив на България, за да покаже на партньорите ни, че ние имаме твърда решимост. Борбата с нелегалната миграция. Ви, че нещо, което служебния кабинет е направил, точно така, не е продължено. И ние можем да бъдем и трябва да бъдем припознати като лидери в тази Добре. Борба. Слушах ви много внимателно за всичко това, което разказахте, че е направено по време на служебните кабинети. Връщам ви обаче точно там, когато вие бяхте служебен вътрешен министър и точно тогава, в този период, дали поради лош късмет или заради нещо друго, или заради геополитическата обстановка най-вече, тогава започнаха да зачестяват случаите на мигранти във вътрешността на страната, и то след инциденти. Спомням си и вас, излъчвахме ви тогава и наживо, когато един автобус пълен с мигранти в Бургас помете и уби двама полицаи, млади мъже, които така се опитаха да ги възпрепятстват, за да не продължат пътя си. Тези мъже загинаха. Тогава вие отидохте на място и казахте, че има сериозен проблем по границата ни. Точно така. Споделихте нещо повече, че най-вероятно има и замесени хора от Точно системата. Така. И това как върви заедно с работата, която вие изредихте до този момент, че е свършил служебния кабинет? Защото може би оттам идват опасения. Сега ще ви кажа как върви. Това се случи, за съжаление, 2022 година, малко след като аз стъпих в тази длъжност. Съболезнования на семействата, които все още не са преодолели този отново шок. Отново и аз ще поднеса съболезнования на семействата и отново ще кажа, че целта беше жертвата на тези двама полицаи, и не само на тези двама, ние загубихме и други служители в борбата с нелегалната миграция, да не бъде по някакъв начин похабена, а да бъде използвана и да бъде символ на решимостта на България да приключи с този проблем. Защото когато се говори за нулева миграция, през цялото време е ясно, че няма нулева миграция. България беше залята с мигранти. Австрия се напълни с мигранти по времето на така наречената нулева миграция, когато на Лъвов мост беше пълно с нелегални мигранти. Сега няма такова нещо в центъра на София, слава Богу. Какво се случи през 2022 година? След като затегнахме контрола, в това число и вътрешния контрол по отношение на работата на гранична полиция, през 2023 година, от януари до юни месец, имаме 7,1% спад на задържаните във вътрешността на страната нелегални мигранти. Спад, подчертавам. През цялото това време аз бях викан постоянно в Народното събрание и ми бяха поставени въпроси защо се задържат повече хора във вътрешността. Което да, не беше това вярно. Правеше впечатление, което не обаче. Беше вярно. Ако новините са излизали редица случаи, дори за София... Вижте, аз стъпвам на официални данни на МВР. Това не е моя трактовка. 7,1% намаление до юни. Какво се случи след юни? След юни имаме над 30% увеличение на задържаните във вътрешността. Но това вече не се отразява в медиите. Не се поставя въпроса в Народното събрание. Никой не вика сега вътрешния министър и да го пита защо са препълнени мигрантските центрове. За викането депутатите трябва да отговарят за медиите. Ви казвам, че при всеки един случай, когато са заловени, наскоро визирам преди няколко месеца, пак беше отразено. Самите структури на МВР са прави всичко възможно тези случаи да не стават обществено достояние. Преди два дни мисля, че имаше участие на ръководителя на Агенцията за бежанците и тя ясно каза, че са препълнени центровете. Как са препълнени, след като не се залавят нелегални мигранти? Още нещо искам да посоча. Сърбия от декември месец обявява мерки по затягане на контрола, граничния контрол и присъствието си в зоната граничната с България и с Северна Македония. И ясно казват, че там има проблем. И ясно сочат, че 95% според тях от нелегалните мигранти, проникнали на сръбска територия, преминават през Северна Македония и България. Така че
изявленията, които прави правителството, не кореспондират очевидно с реалността. По време на воденето на преговорите с Австрия, когато ние водихме тези преговори, никой не са отправени упреци към България за бездействие или лошо справяне с нелегалната миграция. Австрия казваше, че това си беше основна причина, върховенство на закона и миграция. Шенген не функционира. Шенген не функционира, възстановяват се вътрешни граници. Първо, комисията трябва да направи така, че шенгенското пространство да функционира и тогава да пристъпи към приемането на България и Румъния. Сега обаче ние виждаме, че Австрия поставя нови условия, те са директно насочени към България. Ще стигнем и до тях. Искам само да ми кажете според вас от всичко това, което и сте видели като вътрешен министър и вече извън така, властта, какво виждате, какво е обяснението ви? Проблем имаме с недокомплекта, оборудване по границата, т.е. проблем на гранична полиция някъде там, или проблем в това, че има корупция сред хора, част от системата, за което вие излязохте пред медиите и казахте. Не знам дали изобщо имате представа какво се случи след това, защото аз нямам. Ако знаете и имате тази информация, ще се радвам да чуя. Имам представа, разбира се, и за времето, в което аз управлявах министерството, имам представа и сега. Имаше ли такива, които са уволнени, например, служители? Имаше такива, които бяха задържани и бяха предадени на органите на прокуратурата. Не малко бяха тези случаи. По мой спомен се касаеше за около 30 такива случая. Но за мен всичко е организация и управление на процесите. Аз в никакъв случай не виня служителите на място. Даже нещо повече. Многократно съм подчертавал, че трябваше да се осигурят допълнителни бройки на гранична полиция. И всъщност това е част от договорките с Австрия и Европейската комисия. Част от договорките, които не се случиха. Говорихме за 1260 щата, които комисията финансира на практика с допълнително финансиране през миналата година, което беше договорено. И въпреки това допълнително финансиране за техническо обезпечаване на непокритите 110 км от границата, за осигуряване на допълнителни 1260 щата в гранична полиция, нито е изпълнено това допълнително техническо обезпечаване, нито пък бяха подсигурени тези 1260 щата. От тук, според мен, идват тревогите на Австрия, че неща, които бяха договорени, неща, които бяха допълнително финансирани от комисията, включително с изключителната подкрепа тук и на президента, който на най-високо ниво комуникира тези проблеми. И от март месец българската граница беше обявена за приоритетна по линия на финансиране и грижа от страна на Европейската комисия. Приоритетна не защото е най-проблемна, а приоритетна защото се виждаха усилията ни да се справяме с тези процеси и така някакси ни припознаваше комисията в този момент като държава, която е сред лидерите в борбата с нелегалната миграция. Вчера гледах с интерес интервюто на Антон Златанов, шефа на гранична полиция, в интервюто след новините на Нова. И той цитира число конкретно. Около 185 000 опита за нелегално влизане в страната са били предотвратени. Как коментирате тези Антон числа? Антон Златанов говори едно, вътрешният министър говори друго. Антон Златанов, мога да кажа, че е по-близо до истината, като твърди, че натиска по отношение на опитите да се проникне на наша територия се засилва. Той се засилва трайно през последните години. В същото време вътрешният министър казва, че натиска намалял сериозно. Ако натиска е намалял сериозно, как са препълнени бежанските центрове в България, как във вътрешността се допускат повече нелегални мигранти. Преди малко споделих цифри, отново ще кажа, те са официални цифри на МВР, не са мои цифри, с които аз боравя. Защо Сърбия засилва мерките си за защита на границата с България? И защо Австрия заявява претенции към България, ако това е вярно? Между другото, Антон Златанов обяснение казва, че в момента на българо-турската граница почти през цялото време има сериозен натиск, цитирам. Ние имахме 100 допълнително изпратени български служители от жандармерията, националната полиция, други поделения на гранична полиция от армията. Общо служителите на Frontex, които са тук, са около 136 човека. Това са негови думи, да. Точно че натиск така. Има. Натиск има. През цялото време. И за да бъде овладян този натиск, трябват мерки. Те бяха разписани, както казах, една от ключовите мерки беше не да се командироват служители от вътрешността, защото те обезкървяват структурите във вътрешността и те не могат също да си изпълняват функциите успешно, а да се осигурят тези допълнителни 1260 щата на гранична полиция, да се сложат там квалифицирани гранични полицаи и проблемът да се реши трайно. 10 години не е решаван този проблем.
По мое време осигурихме 450 или 60 щата допълнителни, но тези 1260 бяха жизнено необходими. А има ли кой да ги попълни, да, господин Демерджиев? Защото в разговори за щатни места винаги стигаме до недокомплекта и всъщност липсата на човешки ресурс, за да попълни тези щатни места. Тези 460 места. Щата, които осигурихме, бяха попълнени. Не, обявяват се конкурси, загранична полиция. Да, загранична полиция има интерес, има достатъчно така желаещи, включително и структурите на МВР, да преминат там и да изпълняват функциите си там. Така че да, има възможност. Проблем на МВР е недокомплекта, но той е около 10%. Тук говорим за страшно много бройки, които липсват на гранична полиция, за да може тя сама, без включването на хора от вътрешността и от други структури, да изпълнява функциите си, както е редно и както сме поели като ангажимент по отношение на комисията и на Австрия. Да влезем сега в тези пет условия, имам ги тук и пред мен, за да бъда максимално конкретна и за зрителите. Мултифилтърен контрол на границите между България и Румъния и Румъния и Унгария. Засилен контрол по границите с Турция и Сърбия. Бързо приемане на хора, търсещи убежище. Австрийски и европейски контролни служители на летищата. Обсъждане на функционирането на Шенген през 2024 година. Аз преди постижимо малко, ли е това, което малко, ни се поставя като условия и вашата прогноза? Започвайки, освен да. Неуспех, определих това решение като капан. Защо? Защото част от тези условия всъщност представляват предпоставките да се случи така, че вместо успех тази договорка да се превърне в капан. Защо? Значи от една страна се говори, че регламента Дъблин ние трябва да го прилагаме. Да, ние го прилагаме. Прилагаме то години отдавна. Наред, но ще дам пример. За миналата година Австрия поискала да ни върне определен брой мигранти, като преминали през наша територия. Ние сме приели половината от тези мигранти, като сме преговаряли и сме убеждавали австрийската страна, че не всички тези. А много ниски са преминали тези числа за убежището в България. По начина, по който сега са договорени нещата, очевидно стремежа на Австрия не е да върне 100 мигранти, а вече беше комуникирано веднъж, странно защо, през румънските медии, веднъж през европейски медии. Мисля, че до някъде и ръководителя на Държавната агенция за бежанците сподели, че цифрата от 6000 души не е фиктивна цифра, а е предполагаема реална цифра на такива мигранти, които Австрия иска да върне на България. Сама виждате 100 са за миналата година. Ако тези 100 бъдат заместени с 6000 тази година, която цифра отново ще каже, очевидно е комуникирана. Защо да бъдат заместени, след като Дъблинското споразумение, то действа от години и вие го казахте преди защото малко. Защото очевидно механизма, само който да кажем, че Министерският съвет, понеже вече конкретно говорите за тази цифра от 6000 сирийци и афганистанци, тази информация, която излезе, се опроверга като фалшива от Министерския съвет. От Министерски съвет. Да. Ами аз, за съжаление, не вярвам вече на този Министерски съвет, защото първо, през цялото време той водеше преговорите в затъмнение и ние научавахме за тях от румънски медии, от австрийски медии, от всякакви други източници, но не и директно от Министерски съвет. Второ, голяма част от информацията, която ни се поднася за хода на преговорите, очевидно не е вярна. Трето, самия вътрешен министър наскоро в едно интервю каза, че според него пакта, който касае миграцията и убежището, дава така едно справедливо разрешение, дава очаквания за справедливо разпределение на мигрантите. Нека да обясни вътрешния министър защо първото си участие на Съвет Европейски гласува въздържал се по отношение на този пакт и не бяха ли причините за това гласуване притесненията, резервите на България, че този пакт на практика ще измести тежестта и ще я насочи към по-малките държави, които ще трябва да участват с много по-голям процент от приемането на нелегално проникналите в Европа мигранти. Правилно ли разбирам, че за вас тази информация, която от Министерски съвет нарекоха фалшива новина за 6000 сирийци и афганистанци да бъдат върнати у нас, е абсолютно реалистична? За мен тази цифра е обсъждана. Тя неколкократно беше споменавана и от външни източници, и от вътрешни, както казах. Така че тази цифра очевидно е обсъждана и очевидно е реалистична цифра. На финала на нашия разговор, каква е прогнозата ви? Кога България ще стане пълноправен член на Шенген? Мнозина вече говориха по тази тема и по този въпрос. Вчера и евродепутати направиха прогнозата, че по-скоро в началото на 25-та се очаква това нещо да се случи, не и през тази година. Още една причина, поради която определих това решение като капан. Ако ние имахме ясен ангажимент за средата на октомври 2023 година, и винаги сме преговаряли, ако влезем в така наречения въздушен Шенген, да има 3 месеца категоричен ангажимент, след който да се България да стане пълноправен член. Сега, както виждате,
няма никакъв ясен ангажимент. Австрия много внимателно комуникира тази тема и казва, че остава отворена, но не поема никакъв ангажимент за никакъв срок, в който да даде положително становище по приемането ни. И ние всъщност не сме членове на Шенген, но с този ход, с така наречения въздушен Шенген, казвам го с огорчение, защото той е плод на едни неравнопоставени преговори и лошо ръководени и организирани преговори. С така наречения въздушен Шенген, темата за истинския Шенген, който е проблема всъщност на българския бизнес и българските граждани, преминаването през сухопътните граници, освен че ще стане по-сложно, премахването на контрола по сухопътните граници ще се отложи за неопределено време и към днешна дата никой не може ясно да прогнозира кога тази тема ще бъде поставена. Тоест, вие не правите обратно, такава прогноза. Да, напрежението, което комисията поддържаше върху Австрия и Нидерландия да се реши този въпрос, сега поради частичното му разрешаване ще бъде по някакъв начин отхлабено, така смятам аз. И това е предпоставка въпроса да се проточи и ние още дълго време да не можем да затворим този национален приоритет. Ще си позволя още един въпрос, тъй като отново се връщам на служителите на Frontex и отворих да видя отново какво каза с нощи Антон Златанов пред Нова. Служителите на Frontex общо са 136. И аз питам, не може ли да са повече? България може ли да се възползва от помощта на Европа, но не само през финансовата гледна точка, на практика да разчита и на човешки ресурс, очевидно, който не ни достига напълно? Може, всичко е въпрос на преговори. Frontex няма капацитета към днешна дата да поеме изцяло охраната на външните граници. И както виждате, присъствието на Frontex е символично, но аз през цялото време съм комуникирал с колегите ми, че солидарността в рамките на Европейския съюз означава не само насочване на повече средства към външните граници, насочване на служители, на сили на държавите от вътрешността към външните граници, солидарност в истинския смисъл, защото трябва да се премахнат възстановените вътрешни граници, а ресурса от хора и средства, който е вложен във възстановяването неправомерно, подчертавам, на вътрешните граници в рамките на шенгенското пространство, да се насочи към външните граници. Ако България последователно беше отстоявала тази политика, тя щеше да получи реално присъствие на държави членки на външните граници като помощ, като съдействие по опазване на границата на Европейския съюз и допълнителен паричен ресурс, какъвто ние в значителна степен осигурихме. Просто тези действия трябваше да бъдат продължени, посоката трябваше да бъде продължена, интензитета трябваше да бъде продължен. Благодаря ви много за този разговор. Иван Демерджиев, бивш вътрешен министър по темата за Шенген. Какво ще се случи до края на 2024 година? Тепърво, уважаеми зрители, ще следим как ще продължат всички тези разговори.